дошли. Честит празник, нали е празник за вас? Да, добре дошли в малката Джамия Ахмед Бей, в град Разград. Днес ще се проведе едно тържество, която традиция датира от пророците Адем до нашия пророк Мухаммед алейхиссалату вассалам. Днес с тешик текбири Аллаху екбер, ла илаха иллаллаху, Аллаху екбер, Аллаху екбер ве лиллахил хамд и с салавати шерифе ще бъдат обрязани момчета, които вече ще влязат в лоното на мъжествеността. Добър ден! Добър ден, заповядайте. Тук имате ли един младеж? Моля? Това ли е младежа? Имаме, това е младежа. Как се казваш младежа? Заповядайте. Селчук се казва. Селджук. Да. Ти се казваш Селджук, така ли? Да. А български говориш ли? Да. Ще ви разкажем историята на едно 4-годишно момче и неговия празник. Тя може да бъде разбрана неправилно от някои хора, защото момчето е от мюсюлманско семейство и неговият празник не е Коледа, а посвещаването му в мюсюлманска вяра. Това е неговият сюнет. Вижте в речника какво е сюнет, ако не знаете. Историята на малкия Селджук от Разград и още стотици негови връстници разказваме само единствено като културен феномен. Това предисловие е необходимо у нас, защото ние, във времето на нашето опознаване, последните 15 години демокрация, ние познаваме мюсюлманите само до прага на тяхната джамия. Те, мюсюлманите, бяха любезни да ни поканят на един свой обряд, показаха ни тайнството и технологията на самата операция, за което благодарим. Ето ги мюсюлманите. Разград. Зелиха Хасанова Ахмедова се казва. И си била дружинен ръководител. Да. А сега си 30 щастлива години баба бях. на Селджук. Да. Кажи ми сега за утре, за празника, какво е за тебе? Защо се радваш толкова много? Ами радвам се, че стана вече, смятам, че вече голям и съм си изпълнила един дълг, който ми предстоеше. Това е един дълг наш на турците. До 7 годишна възраст всички родители са задължени да ги опрежат, които са мюсюлманчета, но в ислямските страни, в арабските страни, където е по-топло, това нещо става още на 2 или на 3 месец, понеже е свързано с здравословни проблеми. Когато детето бъде обрязано на 2 или на 3 месец, това дете не получава висока температура и от здравна гледна точка се прави това обрязване. Както ни обясни младият местен мюфтия от Разград, сюнетът или обрязването се прави по медицински и религиозни причини. То е технология от хиляди години, която може да притесни малко балканските християни. Но ние често забравяме, балканските християни, че нашият Бог също е обрязан като част от еврейското племе. Кажете ми нещо за традицията. В смисъл, госпожа, вие сигурно държите да спазите традицията и защо? В смисъл, тя религиозна ли е за вас или просто е някакъв обред, такъв, който... Това си е обред, не че е толкова религиозно. Не сме чак такива затворени религиозни хора ни от общността. Обичая е такъв и би трябвало като всички да го изпълним и ние. И всяко нещо си е с възрастта. То ни трябва и да се прискочи и възрастта. Доколко значи, може да се прави? До 6-7 годишна възраст е желателно да се направи. А после Лелио, ако не се направи до 7 годишна възраст, какво грешка ли става? Голяма? А пак правят. По-големи пак правят. Не, че не правят, обаче все пак по-трудно Възрастта за вече е разва, по-друго. възрастта е голяма вече. По-друго е, по-трудно е. Трябва вече при много специални грижи. Нали, в болнична обстановка и вместо да се възстанови примерно за 2-3 дена, възстановяването продължава, може и седмица. Добре, понеже аз не съм запознат с случая, Да. мога да ви питам, нали, каквото се сеща, може би съм лаик, нали? Но не ви ли притеснява, че интервенцията е извън болница? Толкова не. Толкова не, а тя операцията Тя не е такава безкръвна ли? операция, между другото. Да, безкръвна операция. Но въобще не тече кръв.
Не. Не. Няма. Такава кръв няма. То сигурно той се извършва от доктор, нали? От доктора, да. Аз разбрах, че технологията е много модерна. Тя е лазерна технология. Вярно ли? Безкръвна. Безкръвен е. Методът е безкръвен, електрически нож. Това се използва в Република Турция от 1989 година, 1990 година. И тук в България вече навлезе. Доктор Лютви е специализирал в това отношение. Той прави обрязване в Турция, и в Македония, в Косово, и в Румъния, и в България. Ние работим с него от 1998 година. До сега е обрязал над 3500 деца. Слава на Аллах, още няма никакъв проблем в обрязаните деца. А той знае ли какво го очаква? Не, Не сме му съобщили. не сме му казвали. Добре, сега може да му обясниш сега, госпожа, утре, че излизате. Кажете му сега. Виж, майко, утре сутринта ще излезем и ще идем на джамията. И там, как да му го обясня На сега? джамията. На джамията, там ще има много други малки деца и ще имат тържество. Те ще бъдат тъй колкото другарчетата ти, с които играеш, колкото Никола, Станко, Калина. Ама ще бъдете само момченца. А сега, като утре ще трябва да му обясните, що се прави, или като порасне трябва да му кажете нещо, защо сте го направили. Ще му кажем, че в джамия е правилно, че Ама защо? може би ходжа и аз друг път не съм Защото обичая е такъв. Спазили сте обичая. Просто спазили сме обичая. Аз мене малко ми е жал за него, защото утре ще го изненадате. Нищо, че е маничък на 3 години 4. Аз бих му казал всичко, дори с риск да се оплаши. Няма, то не боли. Няма майчето. Ай, свърши. Секунда. Свърши, мамо. Айде, сега честито. Може да върви, може да ходи. Няма да пипаш само, няма да пипаш. Добро утро, готови ли сте? Кажи добро утро, мамо. Добро да е. Готов съм, кажи. Не си За бъркай какво така. си готов? Не знае още. Нищо не знае. Децата се раждат еднакви. Идва ден, в който родителите им решават в коя вяра да ги посветят. Иначе децата нищо не разбират в случая. Те просто влизат в един исторически крачил на времето. Едни деца влизат на определени места, някъде из Европа. В християнския крачил, а някъде в изтока, едни деца, същите невинни деца, влизат в другия крачил на времето и на религията, ислямския крачил. Всичко това се прави като празник, весело, смешно е и прилича много, на нас много ни приличаше на абитюренски бал. Колкото разбирам, понеже нямате обредна кола, нашата кола ще ви бъде тази. Да, и да нали? ви покажем и на вас. Добре, как- покажете ми. как Ето е трябва колата. да бъде по принцип. Харесва ли ти нали, колата? обичай. Колата е много важен елемент във всеки абитуренски бал, отиване на училище и различни религиозни обреди. На мен е много интересно и ме е страх повече от него. Джук, отиваме ли? Да. Имаме твоето информирано съгласие.
да сложим и това. Униформата. Униформата? Шапка имаме. Да. Значи тази е униформата. А шапката къде е? Иди да вземеш и пръчката. Донесете му и шапката, значи ето жезълчето му къде е. Ето го жезъла. Дръж го. Това е вече Си специална по всички правила. Да, униформа. Как се казваш? Езгюр. Езгюр. Български говориш ли? Малко. Кажи малко. Какво ще правите днеска? Какво ще правят? Ще режат бибата. Какво ще правят днеска? Ще го обрязваме. Ама как му го казвате на него? Ще режем бибата. Видя ли момченцето как е облечено? Хареса ли ти? Да. Виждаме, че едно детенце само е облечено по правилата с тия скъпите дрежки. Другите дечица са обикновени. Турция сигурно имат роднини и оттам е. Не бе, той тук го има това костюмче. Колко струваше бай Ахмед? Викам 60 лева. 60 лева, но скъпо излиза, нали? Хората са бедни, виж сега отколко далечни селища идват да се обрязват децата тук. Едно обрязване струва 20-30 лева, всеки не е в състояние да плаща или пък даден родител да организира сватба за обрязване на своите дете. Сега годината един-два пъти се организират такива тържества за обрязване и поканват се специалисти от Турция, които пристигат и безплатно ги обрязват. Затова виж от колко отдалечени места са дошли родителите и чакат. Как се казваш ти? А? Как? Селман. Селман? Да. Ама вие какви сте руси с сини очи? Казват, че турците няма с сини очи, то толкова много има два сини очи. Ти си дядо, така ли? И сега се гордееш ли какво? Как? С него дойдох. С него дойде? И какво му обясни? Разказа ли му нещо? Да, разказа. Той знае, че идва тук да отрязва. Идва да отрязва? И защо? Какво да отрязва? Вишката. Но това звучи страшно. Това звучи страшно, бе. Не съм страхува. Никак. Много доволен изглеждаме след малко, като те защиби пишката, ще видиш. Какво става, ако един мъж, който трябва да бъде обрязан, не се обреже никога? Но той не е мюсюлман. Това е задължително условие мюсюлманството. Не е ли обрязан? Може да не си силно вярваш, но трябва да си обрязан. Да кажеш, че си мюсюлманин. И какъв е еквивалента при християнството? Каква е... Имаш ли подобен пример в християнството? След едно да не си кръстен, така? С това ще се равняват. Да. При християнството има покръстване, тук е обрязване. Не е ли обрязан, не може да бъде... Не може да се счита за мюсюлманин. Това е първото условие. А при жената кое условие важи, за да се чувства тя мюсюлманка? Защото ето, при мъжа е ясно кое го прави мюсюлманин, при жената кое прави мюсюлманин? Мюсюлманите, знаеш, пред нас окосняване не се позволява. Подмишници, пуби все там насякъде. Маха се, така ли? Маха се всичко. Аз това не го знам. Това е задължително. Как се маха, с бръснач ли как? Обръсва се, самобръсначка. А как се казваш, Лелю? Рувейда. Тук внук ли имаш? Кой ти е внука? Хасан. А къде е? Къде е? Среща. Къща. Хасан. Да дойде Хасан. На колко е години? 5. На 5. Ти какво му каза? Къде отивате? Не дадим. Сина не дадим, не регистрираме, сина дадим. Синоте демедим, синоте istemiyor hiç. Не казвам, защото не искам. Не се му каза, не? Gidiyoruz dedik parka. Kovda uçaklar çok. Отивам на парка, каза. На парка? На парка. На Сочи. Значи децата са събрани на възраст от 2 годишни до 6 годишни деца. Кой си ти сега? Кажи си името. Спайдермен тръгнал да се обрязва. Интересен факт. Allahu Ekber.
illallah, Allahu ekber, Allahu ekber ve lillahil hamd. Прави впечатление добрата организация на мероприятието, както и добрата организация на самото джамийско настоятелство. Нещо, с което християните в България по-трудно могат да се похвалят. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve eshabihi ecmaîn. Уважаеми братя мюсюлмани, днес сме се събрали на поредния тържествен сюнет в Разградски регион. Ние почти вече всяка година организираме такива мероприятия. Сюнета, както казахме преди малко, е по препоръка на нашите пейгамбери, пророци, и е започнало още от Адем алейхиселям, по-точно от Ибрахим алейхиселям, и всички пейгамбери се препоръчвали на своите последователи да се извършва този обряд, обрязване на мъжките деца. Именно ние като мюсюлмани и нашата религия полага големи грижи за хигиената, именно затова и този акт, с тая манипулация ние предпазваме децата от редица заболявания. Вече медицината доказва, че с тая манипулация предпазваме децата, младежите и по-нататъчна възраст, мъжете и техните половинки от редица заболявания. Именно за това днес обрязването се разпространява и в немисулманските страни. В Съединените щати процента е достигнало до 80%, нали? От децата се обрязват. И в България вече желаещите за обрязване, нали, между нашите български братя, нали, съграждани, процента от година на година расте, защото вече в пресата излиза, нали, ползата от обрязването. Именно затова много от нашите съграждани и българи, те желаят да се обрязват. Само от моите ръце вече над 300 българи са обрязвани. На почет, на специална почет ли е майстора, доктора? Разбира се, той е признат. Той е признат, как се нарича? Не знам как да Не е името му, по принцип как се нарича длъжността му? Свинечия. Те това не може всеки, нали? Не, специално. Това човек винаги с медицинско образование или може само да е религиозно образование? Тук да, с медицинско образование, обаче имаше по-рано самоуци, но сега вече с медицинско образование. Без медицинско образование, кой ще позволи на такава операция? Аз съм малко по-любопитен от другите хора. Нали остава някакво парче, то къде се оставя? Къде се заравя или се хвърля ли се? И затова има вид, да ти кажа, винаги турския семейство, мъж и жена, и жената върви след мъжа. Защо? Търсил обрязаното парче. Затова ходила след... Това вид го разбрах. Сега, на какво трябва да обърнем внимание? Първо, на 10 или 15 или 20 деца, едно по едно влизат, проверяваме ги, може ли да се извърши тая мъна, защото някои случаи още не е развито, кожичката не може да се облепва, да се разлепва и именно тия деца ги отлагаме. И в моята, казах преди малко, ежедневна практика от 10 деца, 8 на тая възраст са започнали да боледуват от възпалителен процес, което по медицински наричаме фимоза или парафимоза. Така, значи след като направим прегледа, на което дете е възможно, правим веднага една местна упойка, която започва да действа след 5 минути и трае 3 часа. След това даваме по едно хапче, и което ще се даде след 2 часа, за да може да удължи малко още 2 часа и да успокои детето. Хапчето е тиолидазин и за страха и за стреса, който имат децата. Препоръчвам на децата, които са започнали вече да боледуват и са с възпалителен процес, да вземете по един оксикорд спрей за пръскане, ако няма пантенол има или бивацин. Всичките са в вид на спрей, антибиотици, което пръскаме 3 пъти на ден в продължение на една седмица и за една седмица всичко минава.
банята на детето се прави след 5-я ден нататък. Изкъпването, нали? Храната, казахме, че се забраняват киселото, газираното, яйца, боб, също по-безсолно и да не е масно храната, нали? На тия неща внимаваме една седмица. Това е, което исках да кажа, защото когато не се вземат предвид, нали, някои родители не знаят, именно аз дадах като пример в Шумен, нали, оня ден имаше обрязване и от 200 деца едното малко се подуло. Естествено това, нали, и понеже тия деца, казах, че от 10 деца 8 вече боледуват. Естествено ще има малко подуване на такива деца, но това не е проблем, нали? Иначе самата манипулация е напълно безкръвна. Детето може да ходи и препоръчваме на тия деца, които са с възпаление, да вземат и риванолов разтвор за компресия. Също и тия неща, като използваме за една седмица, всичко озвучава. Това подуване, зачервяване да не ви плаши. Именно, нали, децата са започнали вече да боледуват. Ние именно с тая манипулация предпазваме децата от бъдещи заболявания, бъдещи фимози и други десетина заболявания. Аз нямам време да разяснявам сега кои са те. Аз благодаря на всички вас присъстващи тук, родители, роднини на децата, преди всичко на децата. Пожелавам скорошно оздравяване и ние изпълняваме като традиция на исляма този обичай, именно да бъдат като истински мюсюлмани. Благодаря. Нещата при сюнета стават по списък. Това не е списък ЕГН, но бъдете сигурни в околността, където бяхме, покрай Разград и в самия град, едва ли някое дете от мюсюлманско семейство щеше да бъде пропуснато в този списък. Направи ни приятно впечатление, че списъкът е на български. Özgür Charlie. Özgür Charlie bu da mı? Selçuk Emel. Развитието на историята от тук нататък може да ви се стори малко хаотично, но това не е вярното усещане. Всичко се прави много бързо, организирано, добре менажирано и малко прилича на конвейер. Вземи си обувките, врачичка. Ето, сегна ли ти са душата? Кажи на батко, сегна ми са душата, искам навънка. Да бягам. Нищо още не се е случило, спокойно. Не. Много са начакаха. Мана болона, бак. Нашия герой се разрева и ние сега трябва да снимаме него. Избягали главния герой. Нали не боли? Не, нали? Каква е опойката? Каква е? Съм питала. Ма инжекция или? Инжекция, да. Инжекция. Ми той не плаче въобще? Не. Ала ма hiç bakıcı sa hiç korkma. Sen diye bakıcı bakacaksa ya bak. Yapışıklı ama sonra İsmet nereye? Ay bak. Ay bitti. Yok mudur? Yok. Bitti. И сега какво ще става? Какво ще правят? Ще режат, нали? Колко? Я покажи. Колко ще режат? Толкова. Мъничко. Нали? Няма да плачем. Като пораснеш още един път, нали? А защо като порасне още един път? Защото той мисли той. Мисли, че 2 пъти се обрязва. А вие ще го изненадате, че е един път. Да. Ти какво му казваш сега? Да не плаче. Ама защо да не плаче? Защото е голям. Колко е голям? Няма да плаче. Ние бяхме допуснати там, където досега журналистически крак не беше стъпвал. Но не защото е забранено или нещо е срамно, а защото у нас много често журналистическия крак го е срам да попита даже. Българските турци от Разград ни запознаха с другия главен герой на филма. Той се казва доктор Лютфи Мехмет. Титлата му е Джерах. Не разбрах това титла ли или просто означава хирург. Ние влязохме в неговия импровизиран кабинет вътре в сградата на джамията. Това е много прочут доктор Сюнетчия. Той е правил сюнети по целите Балкани, където се сетите.
Косово, Румъния, Гърция, България, Македония. Докторе, моите почитания. Благодаря. Какъв е инструмента, който ползваш? Каза, че е безкръвно. Електрически ли? Манипулация, турски патент. От 93-та година фактически ползваме. Това ли е ножа? Те са няколко, това е ноже. Тук е. Това е лазер всъщност, да. Не е лазер, това е с електроскалпел един вид, но специално е направено за обрязване. За да обезкръвява. Да, сега ще видите. Значи самата манипулация трае минута, нали? Зависимост от детето, вече аз малко обясних, нали? Дали има фимоза или не, дали е залепнало кожичката. И бързо. Почваме сега, ще видите едновременно. Сега, би трябвало да видите самата операция Сюнет, както казва, сега ще видите главния сюнетчия доктор Лютви, но ще видите допустимото за този телевизионен времеви пояс. Същинската част на филма ще видите до вечера и аз не знам от колко часа, мисля, че след 11. Както често се получава недоразумение у нас, мюсюлманите нямаха нищо против да покажат обичая си в дълбочина и в естествените му подробности на нашия екип, но нашият модерен закон за телевизията е доста срамежлив, много по-срамежлив от нашите мюсюлмани и забранява медицинските, бих казал, педиатричните кадри да влязат в събота вечер в ефира на която иде телевизия. Така че гледайте човешката страна на нещата сега, а медицинското реалити на Сюнета до вечера, и аз не знам, мисля, че след 11. Сега виждате как замърсяването, вътре има жлезички, които отделят бялото вещество, нали, смегма, което е доказано, че е канцерогенно вещество, значи предизвиква рак. Даже жените на необрязаните, нали, в Индия това нещо е доказано, че 3 пъти, 4 пъти по-често боледуват. Защото в Индия има много религии, нали? И ислям. Мусулманите се обрязват. Ай, да бити. Ние може да приказваме после, да повече. Защото сега аз съм съсредоточен, трябва моето внимание нацяло да е концентрирано. Разбира се. Аз си работя, нали? Нищо не ме притеснява. Честита. Какво става, бе, приятел? А? Кажи какво става? Оплаши се, кажи. Оплаши се. Боли го нещо? Боли ли го? Това внучи ли ти? Внучи ми, да. Внучи? Да. Как се казваш? Аз ли? Аз се казвам Юнус. Юнус Мехмедов Хасанов. И сега днес какво правихте? И днеска за нас е тържествен ден. Имаше обрязване. Обрязване на внука си. Това е, за нас е един паметен ден, дето се казва. Този ден го чакаме с нетърпение. Значи, вижте колко е замърсено. Всяко второ дете, даже и повече, Само битти човек. Битила. Özgür'den bitti. Какво казваш, боли ли много? Помниш ли едно време твоето обрязване? Помня, да. Как беше? Коя година е било това? Това някъде да съм бил колко? 5 годишно, 5-6 годишно. Коя година е това? Са на колко? 5-6 години са много години, много. Колко години? Някъде 58 години, може би. 63 карам, сега може би... Значи при 55 години. 55, да, 55-52 години. Как беше тогава? 56 години, да. Разкажи ми за твоя обряд. Тогава беше по-трудно, това беше по-примитивно.
Каква е разликата между сега и преди 50 години? Сега разликата е техниката е много напредна и много по-лесно и по-безболезнено. Но децата плачат повече от оплаха. Селджук, здравей, бе. Кажи здравей. Кажи на батко здравей. Най-накрая се успокои той. Пак така. Я да погледна, мама. Чакай да хвана с Няма бе, мамо, чакай. Я да видя сега. Яма погледните мене. Виж тук, батко, къде е? Кажи здравей, батко. Какво помощ? Няма. Не ни е хубаво, че надържат сега. Сега не ни е хубаво. Залепено винаги има и бяло вещество, така? Няма, то не боли. Няма, майчето. Ай, свърши. Значи, задължение на родителите веднъж да обърнат тая кошичка, нали? И след това вече, след всяко къпане така, и да се измива и вътре, за да не се получават тези възпаления, но от незнание, нали? Това е малко интимна част. Чакай секунда, родителите се страхуват, децата да не заплачат, и се оставя така. Свърши, мамо. Айде, сега честито. Може да върви, може да ходи. Няма да пипаш само, няма да пипаш, казах ми. Няма да пипаш. Ама ти много малко рева, а ти отдеве повече рева. Не, той не... Дръж му ръчичката само за малинко. Ето, мамо, тръгваме, пиленце. Ето, пиленце. Ще водя и сега. Отиваме, майче. Ето, я да видя пиленце. Няма сега, ще измими ръчичката. Айде сега, мама, да си го гушни. Ще измими ръчичката ли? След 2 часа дава. Да. Дай хап. Сега по-рано беше по-рисковано, по-продължително лечението вървеше по-продължително време. 2 седмици, 3 седмици, около месец, зависимост от организма на човека. Но сега за седмица, за 10 дена всичко се забравя. Това е. Какво правите? Слагат една поличка, за да може да бъде по-широко да бъде поличката. Да не му притиска? Да. Нищо няма да казваме на никой, че сте сложили пола. Няма. Това е само временно. Твой спомен е хубав от тогава, нали? Не знам, чак толкова, нали, с течение на годините, ако човек забравя много неща, не знам, може да сме плакали и ние, ама си спомням. Ако си имал избор, щеше ли да се обрежеш, примерно, ако са те питали? Сега. Тогава, като деца ли? Да. Не бе, сега, ето сега, представи си, сега да. Сега, ако имаш избор, ще се обрязваш ли? Да, винаги. Защо? Така е, защото първо религията ми го изисква, второ, по медицинска гледна точка, човек е по-добре да се обрязва, отколкото да бъде безобрязван. Къде те боли, Селджо? Къде те боли? Тук. Много ли те боли? Да. Ще мине, нали? Това беше интересната част от посвещаването на малките български момчета от турски произход в мюсюлманска вяра. Това обаче беше градския сюнет, да го наречем модерния сюнет. Има и селски сюнет. Той е по-религиозен и изпълнен точно по табиетите и салтанатите на традицията. Повече от 2 дни ние пътувахме из разградските села по следите на сюнечията доктора Джерах Лютви Мехмет и бяхме направили нещо като керван. Колите на мюфтиите вървяха най-напред, за да ни водят по селата, след тях колата на доктора Джерах, нашата служебна кола, а зад нас се прилепиха амбулантни търговци на пластмасови играчки, сред които, разбира се, имаше пластмасови камери, нямаше куклички, пластмасови такива мечове, но имаше и метафори като играчки, автомати Калашников и прочие буклуци на селските забавления за деца. Всъщност, знам кое винаги ще притеснява християните в един такъв момент. Обрязването на дете, то се разплаква, а татко му купува танк от бакелит.
Зависи, разбира се, от коя страна гледате нещата. От различните ракурси се виждат различни неща. Въпросът е да не се задълбочава тази различност. Все пак, на детето това е играчка. За детето танкът е играчка. За някои хора това е танк, разбира се. Everybody, rock your body. Everybody, rock your body now. Сега в момента са 45. Има 15 вътре в момента. Се подготвят за образване. Общо взето всички са 45. А в Разград имаш само едно детенце с костюмче. Викат, защото е било скъпо. Тук явно селото богато, явно всички са костюмче. Това не може ние да кажем. Значи главният спонсор на това мероприятие е районно мюфтийство град Разград. Да. С начало районно мюфтия Мехмед Аля. И в момента за костюмите явно той се ангажира. Тяхната организация за костюмите. Те не са лични костюмчета? Не са лични костюмчета. Само при... Само вече от сега нататък са техни. До сега подарък са и ще си спомен за винаги. До кога си ги пазят явно. Особено впечатление ни направиха мюфтиите. Млади, нахакани и открити за това, което правят, много повече, отколкото всеки един български политик. Пример. Правят и костюмите безплатно, нищо не вземат от ДПС-то. От тази сме тук, яден дадиха безплатно, всичко безплатно. Храниха хората. Добре, така, хората безплатно не може да нямат пари хората, никъде не работят. Ние сме гости от Истанбул. От Истанбул сте гости? Да. А тук сте дошли? На гости. На гости? Да. Ти си му баба? Да, аз съм баба. Аха. А ти си дошъл чак от Истанбул, за да се тук на обреда? Така ли? Да. Защото тук по-ефтино ли какво? Не, на гости бяха. Без пари? Без пари? Вие от Истанбул идвате тук чак без пари, защото е? Той там без пари. Организация съм доволен всичко, нали тук. Сега има безплатно всичко, организация, нали, костюм, всичко тук, храна. Просто всичко е безплатно, всичко. И кой го организира? Сега за организация просто не знам откъде, от Турция са дошли мали хората, откъде. Просто е добре. Хареса всичко. Нали ми каза преди малко, че този, който е ваш съселен, който живее в Турция, той плаща всичко или как? Той плаща, обаче аз просто човека не го познавам. Той е бил от Турция, обаче парите, той, нали, всичко разходите, той ги изплаща. Той го толкова, просто всички идват от Турция, нали, сега тук за образването и обаче няма представа кой е човека. Нямаш представа да му благодариш даже? Да, нямам представа как да му благодаря, как да му кажа той, нали, мерси за едно мерси. Ти си на колко години? Аз съм на 30 години. Имаш ли момчета? Аз имам просто едно момче, обаче не е тук, той на времето е бил образан, аз бях в Германия. То сега брат момчето го донеска. Сега, нали, брат ми е в... Ама ти си модерен, ти си бил в Германия, Гастарбайцер, там си бягал ли си малко? Ich bin arbeiten von Deutschland. Ungefähr 5-6 Jahre. Ich auch. Du auch? Ja. Wo? In Dresden. Dresden, ich bin von Köln gearbeitet. 5-6 Was für eine Arbeit? Heizöl, Diesel, Benzin. Ich fahre einen LKW. Das ist von meinem Bruder Sohn. Das ist von meinem Bruder Sohn. Das ist der Name Edis. Wie heißt der? Edis. Das sind sie Edis. Das sind sie alt, ungefähr 5 Jahre alt. Ich bin 30 Jahre alt. Von Todorovo. Ich wohne von Todorovo. Das ist der Sohn von meinem Bruder, 5 Jahre alt. Von Todorovo. Знае ли той сега какво следва? Şimdi amcasın bak adam sana soruyor. Sen şimdi ne yapmaya geldin buraya? Ne bilirsin? Sünnet olma. Сюнет олма geldin. Той знае ли какво е сюнет? Сюнет, той няма представа. Той сега не е виждал сюнет. Той, нали, за първ път вижда сюнет. Нали? Ама ти му кажеш, отиваме на сюнет, като нещо хубаво, пък той не знае. Той сега, нали, ми пита, нали, какво е като сюнет. Аз му викам, нали, просто, нали, ще даде там играчки, викам, нали, нещо като фокус, нали, нещо като цирк, нали, той, нали, ще такова, нали, между другото, да не плаче, нали, да не са тревожни, да не са такова, нали, просто за той. Ти малко ги лъжите, да, няма, просто да не знаеш такова, защото иначе, нали, почва тук да се разплака, той, нали, най-различно. За той викам и сега, нали, те усещат, те не са толкова така. Но колкото да са, нали, са малко, още не са, тъй на 7-8-9 годишна възраст, на 5 годишна възраст, има и на 3, има и на 5. Мерси, че си поговорихме на немски, Ергин. Беше много приятно. Kein Problem, Wiedersehen. Wiedersehen. Das ist alles okay.
Haydi. Erdem. Haydi. Haydi Osman. Yürüyecek. Erdem korkmaz ya. Gel bakalım ha. Erdem korkmaz. Yok bitti. Allah. Bak. Gel çıkalım. Колко деца днеска направи? За днеска 70 минаха в Разград, града, и тук 47, значи 117 общо. Минаха всички благополучно. Доктора се познаваме от 4-5 години, като бях студент в Висшия ислямски институт в град София. Значи първо там се запознахме, той почна там да обрязва и от тогава се познаваме и доста според мен е така компетентен и кадърен. Хирург и джерах. Какво е който джерах? се занимава с обрязването, той е джерах. Джерах, това е като титла за сюнечия, така ли? Като сюнечия, да. Така може да се тълкува. Джерах казват. Значи превода от български хирург, джерах на турски. От колко време се занимавате така? Джирах ли се казва? Ами да, сюнечия по-точно, нали? Ами вече 25 години, нали? От 80-та година, но по едно време, по времето на Живков, нали, когато сменяха имената, 84-та и 5-та до 89-та, 90-та година, обрязването, този ритуал се забрани на всички мюсюлмани, понеже ние го изпълняваме като традиция, нали? И си работил тайно? Не, тогава не беше тайно, но 84-та, 5-та година беше забранено. И забранено това е, че нямаше изрично заповед, понеже аз съм медицинско лице, но забраната беше устно, нали, да не се прави това нещо. Разбира си живота си като мисия, докторе? Може да се каже, защото това ми е едно призвание, нали, и удоволствие ми прави, нали, да обрязвам това като призвание нещо. И 89-та година ни изселваха, нали, в Турция, принудителното изселване. И тогава вече усъвършенствах, нали, преди се работеше по друг начин. 90-та година бяхме принудени да се върнем, защото сина ми беше тук, войник. Макар че имах работа и в Турция, но тук сме родени и додахме, върнахме се. 91 година, фактически, първите години на демокрацията, главно мюфтийство ме удостои, нали, с сюнечия на Република България. И от тогава вече, от 91 година, фактически работим законно. Общо колко деца са минали през ръцете си? Може да ги преброиш? Не мога точно да кажа, но доста са, защото оня ден в събота в Върбица имаше 200 и някакво. Не, за целият ти живот, за целият ти живот, откакто си почна. За целият ми живот не мога да кажа, защото не съм ги преброил, но доста са. Аз съм обрязвал деца и в Западна Тракия, Ксанти, Комотини, в Македония, в Косово съм ходил, в Турция също, нали, през летния сезон. Благодаря много. И аз ви благодаря много. Пожелавам всичко хубаво. И аз ви благодаря много. Имате да ходите в друго село? Да, имало още, нали, в района. Ще продължаваме. Има неща, които всички трябва да знаем, вече да сме разбрали, че непознатите неща плашат. Именно за това трябва да не се цензурираме в опознаването си. Пак ще повторя, че ние познаваме съседите си по врата мюсюлманите, българските мюсюлмани, само до прага на техния храм, само до прага на джамията. 150 деца бяха обрязани за няколко дни в района на Разград и селата с интересни имена, като Делчево и Недоклан. Това е обичай. Ние го приемаме като обичай. Всъщност, българите най-добре знаят от историята си, че обичаят може да бъде и оръжие. За нас обаче това си остава само обичай и бяхме уверени от самите братия мюсюлмани, наши, че тамошният сюнет е единствено обичай и нищо друго. Сигурно в много хора репортажите за сюнет предизвикват леко безпокойство, сигурно много души то се прокрадва. Но пак казвам, за наше всеобщо спокойствие трябва просто да се опознаваме. Малко сме по-близки, за да не се притесняваме ни от други. И опознаването трябва да стигне до край.
и не бива да се цензурираме в опознаването. Затова гледайте онази част от нашия филм, която беше резната и заровена в по-късните часове на телевизионната гледаемост. За буквалните хора отново ще повторя началото си. Това е сюнетът като културен феномен, нищо друго.